гости, участници от процедурата. Тези от вас, като присъстваха на 26 март, се извърши отваряне на офертите. Тогава се оказа, че един единствен кандидат не сме извадили от класата. Те са във видео, в който вие ги подписахте и членовете на Централната избирателна комисия ги подписаха. Сега на основание глава, 13.13 от условията и сроковете, които са публикувани за извършване на конкурса, за извършване на компютърна обработка на данните в РИК и ЦИК, гласуването, издаването на бюлетин на ЦИК с технически носител за резултатите от изборите за народни представители на 12 май 2013 година. Преминаваме през следващия етап, който е технически, разглеждане на техническия проект за начина на изпълнение, като в това число се включва въвеждане на данните от протоколите на секционните избирателни комисии, създаване на електронен запис и разпечатване на приемо-предавателни разписи, обработка на въведените протоколи, разпечатване на предложение за протокол и решение на районната избирателна комисия. Пак повтарям, предложение за протокол и предложение проект за числовите данни за решение. Самите протоколи и решенията са на районните избирателни комисии. Предоставяне на справка за броя на участвалите в гласуването на изборите на народни представители, броя на действителните гласове и разпределението им по партии, коалиции, партии, инициативни комитети, както и разпределение на мандатите по изборни райони, партии и коалиции от партии, инициативни комитети, съгласно методиката, одобрена от Централната избирателна комисия, изготвяне на предложение за обявяване на резултатите от гласуването за изборите за народни представители на 12 май. Отново ви връщам внимание, че предложението представлява само числовите данни. Районните избирателни комисии и Централната избирателна комисия на основание числовите данни постановява своите решения. И как това се случва и визуализацията в интернет. Преди да пристъпим към това, искам да ви покажа неразпечатания все още плик, подписан от трима от членовете на Централната избирателна комисия и господин Христо Воденов, мисля, че го виждам тук, журналист от Българска телеграфна агенция. Отварям папката, която са представили. Участниците в конкурса, това е техническата оферта, тя отново на всички страници е подписана в същия вид от тримата членове на Централната избирателна комисия и много в момента журналиста Слав Бойков Оков от вестник Дневник. Искам да ви информирам, че след презентацията, която ще бъде направена, след малко колегите, които се занимават с техническото задание с примера, математици, които разбират повече от нас юристите от това. След всичко това те ще направят презентация на методиката, около която имаше доста сериозни полемики, за да може да стане ясно каква е причината, поради която е публикувана и избрана тази методика. Благодаря ви. Ако няма да подавате задание, то моля участниците в конкурса да започнат да презентират това, което. Протоколите са предадени, значи започва да тече визуализацията на това, което на методиката, която т.е. на процедурите, които изчетоха, да започваме с въвеждане на данни от протоколите на секционните избирателни комисии, създаване на електронен запис и разпечатване на приемо-предавател на разпис. Добър ден, от информационно обслужване. Ивайло Филип, изпълнителен директор. От нашата презентация се протича на два етапа.
Първата е презентацията по отношение на опита и на компанията в подобни проекти и конкретните стъпки и процеси, които ще реализираме в избора на народни представители за 2012 година. Втората част ще бъде демонстрация на софтуера в Временната избирателна комисия, Централната избирателна комисия и визуализация на данните. Това технически проект, компютърно обработване на резултати от изборите си на народни представители на 12 май 2019 година. Някои думи за компанията, регистрирана в далечната 1970 година. Служба държава за администрация в следните IT области, системна интеграция на локално и национално ниво, аутсорсинг на услуги за публичния сектор, разработка на софтуер и поддържане на хардуер, web дизайн и интернет технологии, квалифициран електронен подпис, изграждане и администриране на комуникационни мрежи за държавни институции в бизнеса и обучение. Компанията притежава амбициозен и професионален екип, конкретно екипа, който се занимава с реализацията на софтуерната част за парламентарните избори за 2013 година е с над 10 години опит в компанията. Отделно над 10 години опит в обработката на избори. Компанията е сертифицирана по стандарта за качество ISO 9001-2008 и по стандарта за сигурност 27001-2005. Също така разполагаме с 26 клона, които са локирани в областните центрове. Малко традиции, малко информация по отношение традиции и опита на компанията в компютърната обработка на различни избори и референдум. Да ги изчитам, притежаваме над 12 национални проекта, реализация на 12 национални проекта за компютърна обработка на резултати от избори и референдум. По отношение на конкретния проект, първите стъпки за подготовка за реализация, осигуряване на публичност чрез онлайн излъчване на съседанието на Лига в интернет, разработка на софтуера за въвеждане и компютърна обработка на данните от гласуването в РИК, повторно въвеждане в ЦИК и визуализация на резултатите на интернет страницата на ЦИК, което ще демонстрираме малко по-късно. Осигуряване на технически средства, комуникационно оборудване, компютри, принтери, скенери, електронни подписи. Подготовка на инструкции за работа и организиране на обучението на екипа на дружеството. Изграждане на изчислителни пунктове във всичките районни избирателни комисии и Централната избирателна комисия. И дейността по логистика. Технологията за реализация. Предварителна подготовка и контрол на базата данни за всеки районна избирателна комисия, изграждане на комуникация между районните избирателни комисии и Централната избирателна комисия, въвеждане и повторно въвеждане на данните от секционните протоколи, сканиране и публикуване в интернет на секционните протоколи. Би желал да обърна особено внимание на тази новост в изборния кодекс по отношение гарантиране на сигурността на данните, по отношение гарантиране не на манипулираността на данните. Със изборния кодекс беше въведено да се сканират всички секционни протоколи и протокол на РИК да бъдат публикувани до 48 часа. Това може да бъде побелязано, че ще доведе до известно забавяне при компютърната обработка. Контрол за коректността на данните, техническа и физическа защита на данните, текуща информация за хода на изборите в интернет и подготовка и издаване на бюлетин с резултатите и технически носител за него. На тази организационна схема сме визуализирали организацията за работа в информационно обслужване и взаимоотношението ни с Централната избирателна комисия и в районните избирателни комисии. Те са 31 на брой, 4 са в София, 3 в София, 1 в София област, която също се намира в град София и 32
са данните от чужбина, които пристигат в ЦИК и които се обработват в ЦИК. Дейности, които ще бъдат извършени в изпитване пункт на районната избирателна комисия, въвеждане и обработка на данни на протоколите на секционните избирателни комисии, програми и визуален контрол на въведените данни, сканиране на протоколите на секционните избирателни комисии, отпечатване на правопредавателни разписки между СИК и РИК, изпращане на електронно подписани данни за междинни резултати от обработени протоколи на СИК към ЦИК, изготвяне на предложение за РИК протокол и публикуване на СИК протоколите и РИК протокола в интернет след решение на районната избирателна комисия. Така изглежда един изчислителен пункт и съответно функциите на всеки един наш служител, който ще има. Дейностите, които ще бъдат извършени в изчислителния пункт на Централната избирателна комисия. Приемане и обобщаване на данни от изчислителните пунктове на районните избирателни комисии за междинни резултати. Повторно въвеждане и сравняване на данните от секционните протоколи. Въвеждане и повторно въвеждане на данните от протокол ГРАМИ от гласуването извън страната. Изчисляване на резултати и разпределение на мандатите по методиката на Централната избирателна комисия. Изготвяне на автоматизирани справки и визуализиране на резултатите и трансляване след решение на Централната избирателна комисия. Акценти в изчислителния пункт от Централната избирателна комисия. Достъпът до системата става единствено чрез електронен подпис на издадена на смарт карта. Електронният подпис еднозначно идентифицира потребителя в системата, където се хранява пълна проследимост на действията на отделните потребители. Под система за анализиране на съответствията, подпомагаща Централната избирателна комисия при вземане на решение. Основните бази данни на системата работят собствено, физически изолирана от интернет подмрежа. Външния свят няма достъп до данните. Специализирани експертни екипи за гарантиране на информационната сигурност по време на обработката. Това е схемата на изпитателен пункт в Централната избирателна комисия. Как работи, какви процеси по-скоро обхваща софтуера на Централната избирателна комисия? Започваме от данните от районните избирателни комисии. Следва повторно въвеждане, анализ на несъответствия, когато те ги има, контрол на достъпа, математически модул и генериране на справки. По отношение на визуализацията, основните акценти са локално създаване на статично съдържание и публикуване в интернет без физическа връзка в централната база данни. Разработени са процедури и контроли при въвеждане на информация, които гарантират нейната коректност и пълнота. Изхождайки от натрупания опит, е осигурено оперативно администриране на сигурността с цел координиране на действието при евентуални външни атаки. Достъпно съдържание от различни софтуерни платформи и интернет браузери. Отворени данни. Това, което предлагаме, е до сега, което сме публикували след решение на Централната избирателна комисия, данните от проведените избори и от последния референдум са публикувани на интернет страница на ЦИК в отворен формат, така че всеки един заинтересован с достатъчно технически познания да може да разгледа данните, да ги използва за негови цели и да провери дали някъде ние не сме се объркали. Готово за гарантиране на достъп за над 2,7 милиона потребители, страната и чужбина, до интернет-сета, без предполагане и отказ от обслужване. Благодаря за вниманието.